Здравейте, пичове, снимаме клип на Майнкрафт и почваме Let's Play Minecraft епизод 1 с моят приятел Фолне. Ай, стига му бия! Бията на F5, като си гледам лицето. Айде. Почваме ли с дървото? Да. Добре. Чудно, защо не ни дал Getting Gold? Защото ние ги взехме тия учебни. Да. Преди малко направихме един клип, но той се фелна и падахме от 3000 метра. И умрях. И контролите моите не беха... Беше по-напростия. Къде избяга? Нищо си, бе си дълго. Печеше някаква синя крава. Синя крава. Има червени. Не, пишеше някаква синя мушерум крава. Където има ники отгоре. Виждам. Аре, пол. Аз ще си направя една кирка. Няма да правиш кирка от дърво, посмей. Посмей, ще обезглава. Не. Ще взема шлема. Ама не искам нещо си направя. Няма да си правиш нещо дървено. Нищо. И брат му няма да си правиш. Аз ще си направя дървени неща по-късно. Посмей. По-късно. Имаме къбълстон, за какво са ми дървени неща? Взима, че имам. Че имам дървен. Не, изобщо то не е дървен пиксейс, нали? Пикай, да кажеш. Какво става? Пите. Добре, обаче това от твоите децата си прави по-трудно. Деца плези. Аз се видим. И почнем да събирам дърво. Събирай, тук ли се застояваме, тук си направим някаква мина или ще тръгваме да намерим? Некъде да тръгна да търсим нещо ще тук. Не, аре да издържиме на нощ, ако съберем две пажина, за да застояваме тук. Окей? Окей. Защото двете пажини ни трябват само за рибата, нищо друго няма. Да, ама ще на 4 даже, аз да мога да си го взема. Да, ти ще ловиш, аз няма лова. Да, е. Добре, правя една кирка вече. Аз чакам да добавя дърво. Имам 56. Не обработен. Трай малко. Аз ще изям ялото. Дръж. Почвай. О, fuck yeah. Добре, лоу. Добре. То. Сега. Почваме. Миньор, перник. Идваш ли? Не. Къде ще събираш дърво? Аз ще събирам дърво. I don't give a fuck. Добре. Ако дойдеш, съм склонен да ти дам една кирка. О, ти толкова ме очароваш с Ама, това. гледай ни се изгубиш. Спокойно. Вземе се изгубиш. Как ти знам твоята ориентация? Фигурите, ориентацията ми наистина е съкната, но... Ако скоро не намеря въглища, ще правя единството, което ми става. Он е нобарския начин. Не. Аз ще му викам. Какъв е смисъл? Какъв нобарски начин? Това е ефективно нещо. Да правиш прамо долу. Ако правиш по най-кен начин. Фолне. Там. Това. Кое? Там! Гледай! Към мен! Към мен! Да го затвориш! Това е. Готово. Мозък. Мозък. Та простия е, виж ко. Ако погледнеш дупката ми, аз ки много колах, ама. Какво е това? Ще не мога да наберя. Викаш нещо със съкто. Няма, това ще го забързам. При обработката.
налага се. С никой не му е интересно да гледа как пробвам Камо 10 минути 2 блокчета. Ма ти с колко паш? С стон кирка, що? А. Почти изхабих една стон кирка. Скопана надолу. Колко стон имаш? 3. Та просто тия за какво нищо не намирам. Мина, нито нищо. Скоро не намеря мина, аз се качвам нагоре. Добре, дърт. Хубав шанс. Всичкият дърт ще бъде изкопан с моята лопата, защото ако има дърт, наблизо би трябва да има мина. Някъде нагоре. Ако има дърт, значи не сме близо много на бедрока, макар че съм намирал дърт до бедрок. И намирам... Ето виж, воден басейн има тук, може да си лови. Да. Аз имам един стак на обработен. Почето ми обработи воде. Обработи половината, вземи вре, направи си една кирка и събери 8 къбълстони, направи печка и почва не знам, да правиш въглища. Просто не знам. Устойват ли та 30 въглища? Да. Окей. Добре, хора. Качваме се. Защо винаги трябва да е толкова гадно? Живот Майнкрафт ме мрази. Тя маза всеки. Добре. Къбъл. Чакай, ти имаш къбъл, ти също му качваш, аз ще изчакам. Само, че ще обработа едно къбъл. Добре, имаме 1, 2, 3, 4 и 56 дърво. Значи 4 стака дърво и 56. Не това. Тя бие 2 демичи. Тогава с това. Добре, направи такова. Какво? Имам един стак и 30 къбъла. Печка. Ще ни свърши къбъла. Не само един стак и 30. Добре, направи шибана. Печка. Да почнем ли да правя нещо тук къща? Чакай малко. Имаш необработено дърво, нали? Да. Мога да направя, ще си направя една къща. Която много ще ми хареса. Ама ние ще съместим? Не. Ще се застоим, нали? Ти казаш, Ако искаш да ти ги дам са. После че да направя пода. Окей. Няма да се рито малко къща, защото не искам да разширяваме всяки ден. Искаш ли да заглаждам още тук? Нали на там нещо така? Ето тук ще го заколна с дърт, знаеш. Няма да влизам в там. Да, знам, защото ясно. Тук ще заживеем, а просто няма много да се мърда. В смисъл, няма тук да не е минута. Да, ясно. Дали имаш 56 къбъл. Слушай. Какво? Стъмъст. Може ли един меч? Не. Добре, давам ти къбъла и всеки ден ти го дам. Ще изкава лопатата да си направя дърта. Ти сега довършвам пода и във всеки ъгъл качваш нагоре, не знам. Не много, че имам само 30. По 30. Не обработвам. Ти събери още. Наблизо има много. Могли да е лак, да е от един вид. Това ще ни е украса. Чакай, дай необработеното сега и после ми дай остатък. Чакай. Дай. Чай да сложи един сапленик. Дай. Всичкото. Но ще 5 блокчета нагоре ще дигам. Не, 5 са много. Много. Не дей, по-малко. 4, 3 поне. 3 блокчета. Добре, после ще дигаме тази. Ще правя покрива. Ще замажа покрива. Не. 4 ще са. Добре. Но, Що светнало е? Къде? Светнало. Колко ти остана? 19. Няма ти стига. 18. Да, това трябва да е нагоре. Не става. Реално ще се кача с малко дърт. Фак.
И това започва нашествието. Офърнам ти 30 дърти се качвай. Взели ли необработеното дърво? Да. Добре. Много малко. Тя се заградим, че скелетите му ни питат. Малко огътка си напас. От по един блок така. Добре. Защо дърт? Light on oops. Колко е сладко това. Кое? Това къде си го правиш ти много муке. Айде, и аз почвам. Такива... Тук ще седим за през нощта. Айде, чакай да направя един мост. Опа. Добре. Мисля да знае кой пикал вътре в това. Нали? Да, е. Дърт. Дърт да без това. Колко плакея. Чакай, няма бутли само. Не! Аз да не съм толкова прост е бутна. Айде, то. Вече сме спасени. Гъдът. Що го правиш, бе? Що заеш там? Крия са, какво се рава. Не там. А, бъдва. Държи ми задника, пику. No. Yeah. Не, не, пък. Не, don't do it. Аз имам още един стак дърт, бе. О, загаждай. Кой ще ни къща? Загаждай, за да бъдем спасени. После това кажеш го махаме. Аз го махне моето кардио. Айде. Уху. Тук ще е наблюдателница. Не. Тотално защитен. Аз наблюдавам. Не, чакай, още не е готово. Още не съм стално защитен. Е, така. Знаеш, че сега не мога излезнем. Я излизай, защото сега трябва да убия иначе. Добре. Дай малко дърт, бе. Добре. Да. Дай малко дърт, бе. 16. Аре, кеф. Айде. Виж мене. Я. Слай на блокче, слай тук на блокче. Ей! Добре. Айде, то. Аз се крил това да дух. Добре, това е много странно. Добре. Стига толкова. Не! Аз бат Георги, задушавам се! Знаеш, че има още един стак дърт, нали? Бат Георги! Задушавам се! Задушавай се. Не! Бе! Не! Много седно. Скачай, влизай вътре. Влизай! Още е блокче. Аре, сега той ми каша и следнеш. Не, Бат Георги, иде, о, фък! Това какво става? Това си напа, капните, бе. На, колко мога гледаш? Айде, това ли ще е? Тук няма зомбита. Виж, просто малко ще се светне. Ама дай го да почакам още малко. Имаш ли лопата? Аз слизам надолу. Don't do it. Много вече го направя. Добре, аз ще взема... Сега се старая да седи настрани. Така нагоре. Ако не ми стигне дървото, ще бъде ужасно. Ега ти, баш ми стигне. Ако слезеш по това, как изглежда?
Ще кажеш, уау, каква тази френщина. Брат, наистина, това е пълна простия. Кое? Огромна купчина от дърт. Тук има, не знам, стакове. Горе ли си? Да. Аз копая отдолу. Ще подкопая. Едно зомби за към те. Нише. Лъжеш. My time. Ела да гледаш едно в едно. Давай, гледам! Не, гледай по-хубаво. Аре, аз към къщата отивам. Давай. Battle begin. Аре, идвай, бе. Те са две. Team fight. Тим файт! Бич! Ще го биш дърто, бе. Що, кеф? Ще я съм махни. Аз съм махни. Бич, ти му дай. Бич. Другото сети къде е, аз го убих. Те, баш когато тъкмо да се светне и то тя се тиха да дойде. Много са прости. Това е. Колко ябълки? Дай да една ябълка! Ти си пълен, аз мен и липса половина. Аз имам само 4. Ябълки? Да. И не ми ги даде. Да? Аз пием ротен флеш, няма ти го дам. Не. Дай ротен флеша. Ще имаш 21 саплинга, бе. Не дело, искам горе да махна дирта. Качи се максимално нагоре. Качи се нагоре. Качвай се нагоре. Аз ще оставя едно бокче, колко седиш горе. Качи ли се? Да. Майка. В моите 34 дърта. Фак. Остана. Паднах. Ще много са кап. Ти ми толкова прост. Ти да убиеш дирта, къде пада в момента. Да, бе, ще го убирам. За какво ми е дърт? Виж колко е полезен, защитихме се. Защитихме се от какво? От нещото. Ма беше забавно. Дърт е си. Дими, зани, не ста. Добре, ти ги бута и аз ще убивам долу. Ти ви зани днеска в сайта на лигата, бе. Да, Ориана. Не. Какво? Ориана. Как? Едва и Ориана. Или с играх ли? Не, аз не ти говоря за фуитите, бе. Че имаше такова, някакво глич. Дай. Какво ти дам? Знаеш какво ми даш. Правилно. Чакай. Дай ми едно. Не, трябва ми да дадеш... ти си ми дал стак и едно. Какво ще дадеш по-добре? С къбълстон или с дърво? Не, направи го с дърво. Кефи. Кой, повече прилича на къща. За мен е сам. Тя ми овци, чипс. И аз дай ми малко къбълстон. За какво ти е, Give брат? me this freaking къбълстон. За какво ти е? Стон. Да си направя някакъв меч. Пълса. На. Дай. Кепис. Да. Добре, така. Аз имам такъв спаци. Добре, Шет. Скелето. Който опитва на шут. Не. добре. Аз взех една права да си поправям грешките, които са много. По-гриво от какво ще е? Не знам. Между другото, и събери малко санд. Чу ли? Що? Да направя прозорци. Аз нямам път. И с ръка не може да го събираш. Не. Дръж. Дай. Малко изхъбена е. Малко. Аз не съм. Свърши ми дървото. Ще го обработя. Тук ще... Не, това е клей. Чекай, клей, вземи клей. Добре. Сти се какво ще направим. Аз почвам да обирам стените. Стените ще ги направим от клей. Мисля, нали от тук ли ще ги спечем. Като вземеш, взимай колко можеш повече клей. Да, ма. Толкова се купе? С лопата. Тогава. Да, ама аз, защото
Айде, аз се думя аз. Ти право към езерото слизна, нали? Да. Значи ще те намеря. Аз имам ще един стак. Мале, клей. Клея... О, най-якото. Намерим? Супер Кейнс. Да, последния. Клея е много полезен. Мама, тя ще съм дал. Често го пак издата, защото Ти си го купаш под водата? пак, ще става се пак. Аз колко събра? Почти 2 стака. Не, аз съм почти 2 стака. По-бързо се купай, като си надват. Стаки 52. Аз имам толкова. Аз намерих много находище. Стипваш на едно бокче, купаеш всички, после следваш и ги взимаш. Да. Под водата се копат много бавно. Добре, нямам. Качвай се нагоре. Аз съм малко. Ами аз имам... Значи, аз имам... Знаеш, че в момента имам повече бучета от тебе, а ти изяде 4 ябълки. Да. Ама ти спринтиш, аз не спринтиш. Не ми кради клея. Търси си на тебе си. Не при мен, бе, брат. Аз ти помагам да го изкопаеш. Не, аз мисля, знаеш, че като ми помагаш, си купа по-бавно го купават двама души. И намери събира още клей. Колко клей имаш? Не се. От всяко топче клей става един. Ако сложим 4 брикса, става 4. О, Да, разбрах. Значи на всеки 4 стака клей става това, един стак брикс. Да. да. Под водата се купае, всичко се купае много по-ловно. Не виждат. Купах съм обсидиан под вода. Какво да го купаш? 2 пъти отгоре по-бързо се купае, ако е под вода. Сега го купаеш горе около къбълстон това. Охо. Още че аз съм дал. Какво се давиш? Добре, колко клей имаш? Това е Аз имам 3 стака. Добре. А и аз ще отида малко за храна. И т.е. тези пасети там ще умрат. И ще ги... и ще трябва да допечем. Естествено, толкова не ги опечем, то няма стане за неядене. Аз намерих още, ще ги сбия с брадата. Окей. Бий ги, че аз по... Селото в храна. Но колко... Посмей да умреш. Не, Аз съм на 2 сърца. Ако гледай да ни засечем, защото ако ме фрасне, ще умра. аз съм на едно. Тя съм на повече. Добре, ето, аз не виждам, обаче няма проблем. То остане да ме удариш, който бива такъв простак да... Тя да ми ги допечем сега. Бере колко събра? 4, защото аз бих само да пасет. Аз имам 19. Да. Ау. Вземи скудове, да. Взимай и иди уби скудовете, за да ида до холма. Що? Защото ми трябва боята, ще бъди с мастаклото. И аз ще вземам санта. Ти сан взели? Сам не съм взела. Ела да видиш чудото на природата. Ела бързо да видиш чудото на природата. Момент. Можеш Къде е чудото на природата? към мен идвай. Видиш чудото на природата. Добре, дойде, ще си вземам това. Аз гледам да не пускам вода. Ничего, сега ще да взема малко повече санта. Добре, чудото на природата я да го видя. Виде ли? Къде е? Виж го! Къде? О! Къде? Ще умреш от деят, нали знаеш? Да. Що не изяде на пържола? Така. Сега къде си? При... Ето е къщата. Явно старата деят. Аз няма да умирам. Аз съм на атрибут. Ти за какво спринтиш, бе, брат? Маля, има си стакове дърво. Да. Да, скачам нагоре. Така че се, ако ще умираш, ми дай... Имам да бучета, ще ми свърши работа. Аз не спринта като тебе. Добре, дай ми тогава лопати, аз ще съм фул, ми дай нещата да ида с... Аз взех експириенса. Добре, не пипай нищо. Ела към къщата. Влизай в къщата. Добре, аз почвам да печа. Ще ни трябва доста въглища за тия неща. Не, аз почвам първо пържулите. Да. Оф, тя изпочне да пече шугъркинство.
Къде си? Ти му ти изхабена лопата. Иди миньорства и нещо направи, нещо като мина. Добре. Дори тя точно 3 паржули. Добре. Ето една опечената трябва да взем и тия двете. Добре, сега се регенвам. Пече още една паржула и ги сменям. Добре. Къде си? Близо до къща. Много близо. Що попаеш с дърт, с... Защото искам по-до нея да искам. Що не ползваш лопатата за дърт? Защото тя свърши току-що. Що купаеш това с... Защото нямам пат. Па имам немалко паса. Това е пълна почти. Като един мой приятел копае дървото с кирка. И защо така? Не го знам. Защото е просто. Бък или... Май не е бък. Какъв бък? Имам 3 стрели. Да, скелетон. Дай една кирка. Дай една кирка да младееш. Младеж. Тази кирка не е пипана. Аре, почвай. Добре. Да се молим, поне въглища да открием. Молите ти бях чути. Събили въглища, аз продължавам с едно блокче напред. Така става почти всички игри. Събираме малко въглища, ти оставаш да ги изкопаваш, аз продължавам надолу и намирам мина. Почти винаги става така. Добре. Заради нашите потребители ще използвам въглищата. Сега. Ти виждаш ли нещо изобщо? Да, аз напълно всичко виждам. Аз тук и аз виждам горе-долу. Копаш. Това. Молитвите ми току-що бяха чути с 24 въглища. Нали ти казах какво да правиш? До мен. Тя моята кирка ще свърши с днес след дълго. Дърт сигурен знак, че има мина. Почти сигурен. 75%. Но кой знае? Мъгъл. Макар че съм получавал и късмет. Ние, ако намерим диаманти, сме подсигурени. Искаш енчантър тейбъл? Не. Отвънка с тъмни. Това и на мен ми свърши кирката. Имаш още една. Аз тя падам. Добре, ще изтраеш малко. Кажеш се, хой към къщата. Той към къщата. Нема ходка. Ти е в къщата. Аз съм напълно незащитен. Ти е в къщата вътре. Ти огърдил ли си изобщо напълно? Имаш един стак дърт. Ще направиш каквото направи. Ама да е маничко. Бичес. Миничка. Какъв пък? Аз намерих мина, ти ми... Айран. Добре, напълни бучите и сърца съм. И в момента много се кеф. Аз стигала е пистец, като ми мухи тук. Мухи. Прилепи имаш пред. Добре. Това е тази целения. Добре. Явно разбрах какъв ще ни е начина на качване и слизане от мината. Какъв? Има едно водопад, ще слизаме по него явно. Добре. Аз съм тотали защитен. Вече. Това е едно някакъв рандом... Ще махна това дърво и ще сложа въглищата. Добре, ще... 24 брик си имаме вече. Аз ги взема. То клипър изгърмя ми взе само половин сърце. Да направи ли един колон блок? Как искаш? Ако ще печеш нещо, което е един стак. Добре, начин. Защото
На мен всички ми кол само теб. Ще направя един чест. Всъщност. Кол, аз имам едно кол и едното... Имам едно кол... Не кол ми, клей искам да кажа клей. Клей всички имаме, да. Ще направя един лорд чест. Цак. Знаеш колко е голям шанс в момента да намерим диаманти? Колко сте? Не, колко сме надолу всъщност? Колко си ти? Аз съм на 13-то ниво. Ооо. 11-то е на диамантите. И ти в този момент ми казваш, че мога да мен дома. Ще има рестони и лава. Представи си, огромен е. Тирката ми скоро ще свърши, ама че се опитам. Аз ще направя още. Чакай, не аз имам страшно дърво, си направя още една, защото аз искам да изкопая този рестон. Рестона ти много обичаш, макар че не мога да го ползваш. Ти не даваш идеи, а автоматичният душ не се брои. Това мога да направя автоматично много мрази това. Кой ме е сбъркал кода на прилипчетата? Нали помниш, че автоматичното печене не работи? Аз имам друг шанс. Аз направих 5 кирки. Изкефих се, защото мисля, че ми се превидяха диаманти. Това е да си зле. Да трябва само едно айран още и може да направя в айран сет. Аз ще направя един меч. Добре, продължавам с томпи сейсовете. Ще направя една... Аз излизам. My time. Идвай. Направи... Аз ти казвам да направиш нещо. Какво? Факли. Без факли няма да ми идваш мината. Защото ми трябват. Вземи въглища, защото може и да печем вдолу в мината. Нищо, че имам вече... Вау! Постанава. Майнкрафт ме мрази, гейм. Постанава. Точно си копаех айрана и точно едно блокче да бях мръднал и намерих лава. Добре, 60 факли ще ти стигнат. Ти питаш. Добре. Трябва да се подсигурим, че няма да паднем. Аз идвам. Сега ако ме шотне един скелет, то аз просто ще умра. Какво имаш всъщност? 5 милиарда клей, имам и айрон, имам и... Добре, защото ние вече свършихме въглищата. Изхабих доста въглища за твоите факли. Фактите са много полезно нещо. Не се оплаква. Как? Аз останах с 8 факли, ти намерих една камера работи. Добре, останах без факли. И точно свърших едната част на пещерата. Ще ползвам последния дъх на моята кирка. 35 желязо. Аз с това 35 желязо правя няколко кирки, един сворд и си правя броня. Точно за въглища. Аз в момента не знаеш, че взимам какво ми падна. Така да, по-скоро това, което мога да изплача. Добре, ако ще бъде... ти слезна ли долу в мината? Да, в мината, да. Защо не идваш да ми донесеш въглища? Ти къде си изобщо? Аз не знам. И в момента... Дрейбен младеж. Какво става? Като хиро прави сама. Дай половината. Ти тръгвай на една посока, аз тръгвам на другата. Нали знаеш, от дясната страна... Чакай. Само ли да не се делим? Защо? Помниш ли без команди, така... Среща е тук, чакай. Да си ся. Миналата поредица спряхме, защото така се ядосах, че не беше маркирал. Сега аз маркирам това с 2 стака дърт. Изхода ни мисля, че... добре. Е там ни изход, да, е там. Окей. Къде е там? Да, е този път. Е там и го правя с 2 стака дърт. Или колко мога. Аз тъпвам. Тук толкова много е столно. Трябва малко. Иди, не знам. Сега ще се качвам догоре малко. Голд. Знам, че има голд. Още едно. Аз ще го пада да свети. Ето само като го даеш и почва да свети. Добре, тук почвам да правя нещо като странно
мощче от дърт, за да мога да си маркирам територията. More freaking iron! Добре. Да. Мисля, че това ще ни свърши работа. Добре. Аз не мога да го почна там, защото много е труден терен да се преживам. Добре. Аз идвам към теб, ще те помагам там да копаш и ще запушвам нещо. Аз тук идвам да запушвам една вода. Ама това не е изхода, бе, Ник. Това ни е другия. Мини от другата страна ще видим кой ни е изхода. О. Мисля съм за всичко. Добре. Го. Отивай на вратата. Къде да ходя? Не знам. Тук няма кой знае колко, само ни трябва няколко неща да изпам, с спъни. Аз тръгвам нагоре, ти още... Чакай малко. Имам 35 айран. Аз имам още 8. Качваме се нагоре, после ще се направи. Имаш 8. Чай, още има, смятам, чай. Ще слезем още малко айран, ще вземем да съберем поне един стак айран трябва да вземем. Аз ще дойда. Един стак айран, защото ни трябва брони. Тази лава ще я запуши с... Повече да. Да. Виждал съм хора, които това го скачат по случайност и не знам какво ми става и после мрънкат. Мухи. Добре. Не съм специализирал в видео. Прилепи. Тоест. Добре, толкова сме го редстон. Какво ще направим с този редстон сега, като имаш идейки? Първото, което е задължително, ще си правя автоматичен душ, защото ми е интерес, защото ми е кефи. Добре. Малко е просто, ти има себе. След това, още нещо? Не знам. Някаква система. Не знам, ще си измисля по-нататък. Добре, хора, това беше епизодът от нас. Колко храна имаш? Липсва ми едно бутче половина. Добре, хора, това беше епизод от нас и до скоро.